хора, аз съм диджейката Пеки и днес ще ви покажа една, според мен е доста интересна програмка. Тя се казва Google SketchUp. Ако се сетя, ще я сложа в description, а то се е 3. И като я инсталирате, ако пишете в коментарите дали искате да правя отделно клипче как да инсталирате, то си е много просто. Това е най-новата версия. Аз знам да работя с общото с една стара, но реших да пробвам новата. Като инсталирате, се показват тези трите програмки. Като главната програмка е тази средната. Сега ще ви покажа и трите. Нека да започнем от тази. Тази е някаква трейлър програмка, която трябва да я преинсталирам. И тук може да си правите всякакви неща. В смисъл такива повече като рисунки, отколкото като чертежи. Това като гледам е доста по-сложно. Тази поредичка, която ще направя, ще върху основната програма, но пишете в коментарите дали ще искате и тази програма. Ето да как се отваря. Както и да е. Не ми се занимава сега. Тук може да се рисувате всякакви неща. Така да продължим следващата. Айде така ще ги... Тази е нещо да си правите такива скици, смисъл... Да, с размери. Тази е повече за тези инженерите, мисля, че. Но не е чак толкова интересна. Пишете дали искате на тези двете и това е основната програмка, която общо взето само тя ви трябва. Така, изчакайте малко, че малко лаки ми се закрива. Нищо да. Там лентата на бандикама и виждате имат всякакви такива неща, като това са как да кое да ви е началото. Като аз ще избера дефолта, което е първото. Тук са какво са. Това е началния дизайн и натискам за да почне Start Using. Да, очудващо, че бързо ми зареди, изчакайте малко, понеже вие виждате само как, не знам дали май не се вижда това. Това ми излиза постоянно. Възниква китъра на тази страница. И това общо взето е. Тук ще направя на тази програмка няколко епизодчета. До другия път сигурно ще съм си намерил по-стара версия, на която хем по-мога да работя, хем нямам да ми излизат тези постоянно. Това изглежда като учител по физическо. Някакъв такъв с дневника. Да, то ми се е настроило от предишния път, да почвам. Сега първото нещо, което може би ще ви е по-интересно, чакайте да го намеря. Това ли беше? Това може примерно нещо, някаква фигура да си я въртите така, на където си падна. Това смешно изглежда. Изчакайте малко. Ето това беше компонент.
Значи това ви е... от тук може да си добавяте всякакви неща. Това ми е интересно. Това помня, че го имаш и преди. Айде да, как се отваряш? Enter. Това... Ладо... Фък. Аха, така. И да, две. Така, може тук всякакви неща да си търсите. Любимото ми на мене са къщите. Там да спрат всякакви неща. В смисъл, те са буквално 3D къщи. Там може да се влиза в самите къщи, да се обзавеждат, което си е готинко. Та не знам на колко от вас ще ви хареса поредичката, но си е готинка и докато заради ще се спръкри. И ето, че заради тук има всякакви къщи. Да избера една. Преди на по-старата версия помня, че бяха повече варианти. Така, какво да избера, Ето това, примерно това искам. Тук, ето тук е бутончето Download. Да, тук има още модели. Само, че на мене ми е малко гадно. Ето бутончето Download. Тук си пише всякакви неща за даунлоудването. Така, тук има ли нещо интересно? Тук има всякакви. Може от тук да се избирате и натискам Download. И тук натискате и като се даунлоудне ще се върне. И ето, че се смъкна. Малко не ми спал много добре. Да, може би трябва да го преместя. Значи с това се мести. ОМГ. Окей. Малко лак, но това си е нормално общото за моят компютър. Даже ми е чудно как е толкова малък лаг. И като ми се поправи малко лага... так му щях да спра клипа, ама... Та, ето, това е някакво хотелче, предполагам, някакво хотелче на Гусаргач. Чакайте да влезе малко в басейнчето да се покъпя. Тук 3D вода. Според мен не е направено много реалистично, но все пак си е добра. И тук не ми е заредила за това. Това би трябвало да са дървета. И така. Между другото забравих да спомена, че в тази игра сме нещо като призрак. Не игра, програма. Сме нещо като призраци. Можем да минаваме буквално през всичко. What the fuck, какво е то? Не ми казвай, че е купол. Че готинко. Така. Това е нещо като купол, да. Но малко тая... What the fuck. Там си стои. И пак ми заби програмката. What the fuck, къде я пратих? И така... тук сме нещо като призраци, защото буквално можем да минаваме през всичко, ако спре да лаги. И след малко се връща. И така, върнах се. Така, може да минаваме през всичко. Например, това е нещо като стъклен купол. Малко трудно се минава. Ето тук минавам. Буквално сега сме през това. Ние сме нещо като Господ. И така. Ще...
Да, то само спря, понеже свършиха. И сега още 5 минути някъде ще имам да ви покажа. Това добре са го направили. Те зелените неща са ми така, защото не ми е заредило. Или нещо от настройките. Какво беше тук? А, я. Лън Ван Крюе. Или нещо от този сорт. Извинете за перфектния ми английски, ама няма какво да се прави. Ето така. То тук си има бариера, ама си влизаме съвсем спокойно с флайване. What the fuck. Така малко да се покъпем. Както видяхте преди малко водата е. И това е първият етаж, който не е обзаведен. What the fuck. Не е обзаведен и доста бъгнат, ако питате мене. Напишете в коментарите дали ви харесва тази поредичка. Случайно, докато нещо ми навя стар спомен и така от този стар спомен се сетих и за тази игра. И аз игра така програмка. Извинявам се също, че не снимам често вече, ама какво да се прави. Това е някакво готино апартаментче на трети, на последния етаж. Това не знам колко етажа и аз трети. Малко да вляза тук. Малко трудно е да се завъртя. Да ви покажа още последно нещо, само да го открия като край за епизода. 3D текст. И специално за тази програмка ще си направя интро. Което няма да е като миналото. Ладов къде ще на 3D текста. Нещо такова ще е с някаква готина музичка и да сложа тук един огромен надпис DJ-ката BG. Ето го надписа. Така. Уау, готина изглежда, само да успя да го завъртя. DJ-ката Беги. И довиждане хора, аз бях DJ-ката Беги, както пише тук. Много добра марка тухли, DJ-ката БГ. И така аз бях DJ-ката БГ. Или както някои мои приятели казват, Дъджаката БГ или нещото. DJ-ката или нещо от този сорт и довиждане. Абонирайте, сабскрайбвайте и да.